И да ви покажа кой излиза. Ето да ви покажа кой излиза в това курортно селище. Не, там са салфетките вече. Гледайте. Кочината. Абсолютна мизерия. И после ще говорят те, какво било по чужбина. Че било мръсно, Франция била това, Франция онова. Абсолютна мизерия, вижте. И салфетките се виждат, където излизат от канала. Ето ги. Ето ги. Всичко се излива директно в морето. Директно. Кочина и мизерия. И тръгнали те да учат света на демокрация, на начин на живот и на не знам си какво. На всичко хубаво. Демек те са най-умните и най-цивилизованите. А останалите народи и останалите държави всичко е ниша класа. Абсолютни олигофрени.